Има кворум, откривам заседанието. Този състав на ЦИК направи два анализа. Като изпрати анализите на парламента, аз съм убеден също така, че вие сте ги получили, защото те бяха разпределени на всяка една парламентарна група. Вие сте видяли заключенията на Централната избирателна комисия. ЦИК, освен това, поиска от председателя, от госпожа Караянчева, инициира две срещи с представителите на всички парламентарни групи. Аз присъствах на тези срещи. Предполагам, че и представители на опозицията са откликнали на тази покана. Тези срещи участваха и вицепремиерът Томислав Дончев, участваха и представители на информационно обслужване ЕАД. Това, което беше безспорно в дебата, професионалния дебат, не политическия дебат, при тези обсъждания от Централната избирателна комисия беше следното. ЦИК не може, не трябва, не бива, няма смисъл да организира изпращане на машини във всяка една секция. Дори тези секции, които са за гласуване извън България, секциите в чужбина. Няма как да изпрати машина във всеки кораб. Няма смисъл, където има секционна избирателна комисия, няма смисъл подвижните секционни избирателни комисии също да бъдат с оборудване с машини. Това е изключително нецелесъобразно и по никакъв начин не подпомага удостоверяемостта, истината на вота. Отваряйки думата за истината на вота, ще кажа следното. По времето, когато госпожа Манолова разработваше този режим в изборния кодекс и водеше кметовете на публични мероприятия да налегат по машините, налегане по един югозападен диалект означава да натискат съответната маркировка на тъчскрин. И аз не знаех, но тогава българският народ се обучи и в това. Налегайки така по машините, не се съобрази следното. Времето за обработка на резултатите при машинното гласуване е повече от обработката на времето за нормалните протоколи от гласуване. Защо? Защото има двойно преброяване. Така че нито спестяваме време, нито премахваме рисковия период, в който да отграничи възможността за манипулация. По тази причина ние сме предложили, виждам, че времето ми изтича, зато и бързам, ние сме предложили да обсъдим отпадането на машинното гласуване само за тази критична категория секции. В другите нека да има, но ще видите, че това не се предпочита като способ за гласуване от избирателите. Но нека го има. Освен това, предвидели сме и конкретно по темата, предвидели сме пряко възлагане, както Манолова възложи печатането на бюлетините на печатниците на БНБ, така сме възложили на информационно обслужване асамблирането на машините, за да няма манипулация с пари, за да нямаме 50 милиона излишно изразходени за 1000 машини, за да може информационно обслужване на цената на един компютър да изработи машините. За това няма нищо вярно в това, което казахте. Благодаря ви. Благодаря, господин Кирилов.